Какво значи да ми хареса много секса? Секс. Работа. То е елементарно. Порно актриса, това ми е работата. Не се озяваш се и мен, ма не се озяваш. Да, това ми е много голям проблем на мен. Прекалено съм чувствителна на някои теми. Не мога да кажа, че не е безопасен секс, защото, както ти казах, преди всяка сцена ти задължително трябва да представиш. Вие сте с подкаста Не съм такъв човек. Мястото, където ви срещам с много интересни, известни личности. Нямам търпение сега да ви срещна с моя нов гост. Първата официална порно актриса в България. Диана Габровска. Ето ни вече с моята гостенка Диана Габровска. Радвам се, че най-накрая се виждаме с теб да си поговорим, да разкажеш, що за човек си ти. Здрасти, Краси. Много ми е приятно да се видим отново. Не сме се виждали отдавна. Отдавна? От премиерата на книгата, може би. Да. Знаеш ли, че откакто правя подкаст, вече стана година и малко, всичките ми, целият ми екип, само ме съветваше, покани Диана Габровска, покани Диана Габровска. Викам, защо толкова искате? Не? Какво ви интересува? Даже съм се допитал и до тях, така за въпросчета, тема, какво ги интересува. Че надявам се да задоволим и тяхното любопитство. Еми, надявам се да. Кажи сега, какво се случва с теб? Как прекара празниците? Ами, относно празниците, много добре. Семейно, вкъщи, почивахме си, защото по принцип ежедневието ни е супер забързано. И беше много хубаво, защото си бяхме вкъщи. Беше изключително приятно. Такава празнична, семейна обстановка. Само снега ни липсваше, но подробности. Подробности. Да. Добре, сега всички те питат. Не мога аз да не подмина това нещо. Как от кандидат кметица в Момент Проход реши да се захванеш с порно индустрията? Може би хората ме подтикнаха към това нещо. Ами, защото не знам как да ти кажа. Просто така се стекоха обстоятелствата. Не съм го мислила, не ми е минавало през ум, нали, да стана порно актриса. Но след всичките тези събития, които тогава се случиха с мене, предложения съм имала всякакви, разбира се. Съответно и от такива компании имах предложения и с съпруга ми доста дълго време сме го мислили това нещо. Защото това не е просто решаваш да отидеш на вечеря. Да, ще ходим на вечеря днес в еди кой си ресторант и толкова. Това оставя за цял живот белег. И много трудно се взима такова решение, защото всички хора си мислят, че това е нещо много лесно да си изкарваш по този начин, нали, парите и да работиш това. Но повярвай ми, не е това, което хората си мислят. Защото всяка една го прави, нали, за пари. В днешно време това се котира. А кое беше нещото, което така те наклони да вземеш решението? Каза, че трудно. Обмисляли сте го доста. Но кога си каза, дай да пробвам? В момент, в който няма какво да губиш. Имаш семейството си, то те подкрепя и не те интересува мнението на който иде, искаш да го направиш това нещо и си реша, и казваш в крайна сметка, защо да не го направя? Мога да го направя това нещо. Малко са хората, които могат наистина да го направят това нещо. И момент, в който аз ще съм човекът в България, първата официална порно актриса. Това е. Няма какво да ме спре. Мога да го направя това нещо и искам да го направя това нещо. Ме, знаеш, какво ми е най-странното от цялото нещо? Че ти всъщност имаш щастлив брак. И мъжът ти те подкрепя за това нещо. Нали?
Ти казваш, че много малко биха го направили това като жени да участват в порнофилми, но според мен много по-малко мъже биха подкрепили жените си за такова нещо. Специално в България за нашите географски ширини, да. Определено може би са единици. Поне аз даже не познавам такива други, които биха подкрепили половинката си, независимо дали било мъж или жена. Просто такова ни е българското мислене. Той ходи ли сте по филмите? Ние винаги сме заедно. Сега в момента просто физическата възможност нямаше да бъде с мен, иначе винаги сме заедно навсякъде. Познава твоите екранни партньори? Абсолютно, да. Това има на всички много странно. Как така? Ами, така, това е работа. Аз отивам на работа, свършвам си работата. След като свърша работа, аз съм си Диана, съпругата, домакинята, майката, нормалният човек. Добре, после гледате ли филмите, изпълнявате ли той да влиза в ролята на някой от героите? Имате ли такива? Ами, не. Това, което е работата си е работа. Моя личен любовен живот с него си е наш личен. И никога не се стараеме да правиме това, което е, нали, в служебен план. Ти снимаш в Гърция? Да, за момента. Там аз гледах някои от клиповете. Ти си говориш на български. Те не. Разбирате ли се по време на снимките или? Да. Чисто езиково. Да. Говориме си на английски. Нещо, някои знаят български и така. Има ли българи, с които си снимал, освен участника от фермата Красимир? Не. Единствено с Краси съм снимал българи. Ти ли го покани или откъде дойде поканата? Ами, откъде дойде поканата? Просто се свързахме и той искаше да снима това нещо. На мен като човек ми допадна, защото смея да твърда, че не със всеки бих снимала. И чисто човешки ми хареса като човек. Чакай сега, не би снимала затова... всеки. Това значи ли, че преди това искаш да видиш партньорите, да се запознаете, да си обсъдите някои неща? Не, до такава степен не. От гледна точка на това, когато са чужденци, това не ме притеснява. Разбира се, искам да видя кои са, да знам с кой все пак ще снимам. Мога да си изкажа мнението. Не ми е окей този човек. Не бих искала да снимам с него. Коментираме съответно с продуцентите. Ако има някакъв вариант да го замениме, го заменим, ако не, правиме сцената. Но за българи специално Краси е единствения до момента, с който съм снимала. За други не знам. В порнофилмите сме гледали много различни типажи. Би ли се съгласила на някакви имат с животни, с възрастни хора, с друга раса? Ами, сега всеки си има някакви граници и аз по същия начин си имам все пак мои така граници, които си поставям. Не съм готова на всичко, на всяка цена. Броиш ли си партньорите, с които си била в филмите? Не. Не смятам, че някакво значение това нещо. А все колко филма имаш? До момента имам 11 излезли филма. Добре, изкарват ли се пари от това нещо? Еми, след като го работя. Те много хора работят на касите в супермаркетите и така нататък по принуда. Така, че... всеки сам избира за себе си какво да работи, дали е доволен от това, което изкарва или не. Аз съм доволна от работата си, от заплащане. А мислила ли си да си развиеш тези връзки и да станеш продуцент на такива филми в България? Според мен много момичета биха в България искали да изкарат пари по този начин. Но, те постоянно ми пишат и мъже, и жени, има такива много, но не смятам, че повечето от тях са го осмислили достатъчно сериозно, защото повечето, как, които ги виждам, са по-млади и според мен е някакви спонтанни такива желания. Или мъжете повечето, за да снимат с мене, видиш ли? Да. Защото съм им някакъв фетиш или желание просто да бъдат с мен.
Не знам, може би в някой етап от живота ми напред, може и това да се случи, не мога да кажа. Да продаваш ти филмите. Тогава да. Вече и финансовото печалба ще бъде доста по-голям. Всичко е по-различно. Работата вече и по-различна и тя всичко се променя. Но разбира се, не в България, защото в България, както всички знаем, това нещо е забранено. А всички хора знаят, че имаш и деца. Да. И тук идва въпроса на всички. Един ден, като видят майка си в тези филми, какво ще си кажат? Те са още така, малки, но вече не чак толкова малки. Поизрастват, особено по-големия. Вече, въпреки че е само на 10, мисли доста по трезво, бих казала, от възрастните хора. Неминуемо те са винаги с нас и в добро и в лошо, всичко преживяват заедно с нас и израстват по някакъв начин. Къде е добър, къде е, може би не е до толкова добре, нали, преди всички скандали, които сме живяли. Но какво? Ще растат широко скроени хора. Не тесногради, затворени. Видиш ли, тук няма как да се съблечеш, нали, пред мама да влезеш да се изкъпеш и някакви такива безумия. За мен е, поне в семейството това е. Но самата ти каза, живеем в България. Тук сме доста с но мислене по-различно от Запада. Смяташ ли, че ще бъдат сочени с пръст? Ами дори да бъдат така, смятам, че се стараеме да ги възпитаваме това нещо да не им влияе. То няма пак дел от всички. Така че. Със сигурност. Със сигурност няма дел от всички, но определено с мъжа ми се стараем да ги възпитаваме, така че да не обръщат внимание и да са зависими от хорското мнение. Добре, обясни на нашите зрители, има ли разлика и прилика между да си порно актриса и проститутка? Защото повечето хора казват. Повечето хора казват, тя, значи, щом го прави пред камерата, прави го и зад камерата, за пари, с тос, с онзи. Какво е истината? То е елементарно. Порно актриса, това ми е работата. Аз отивам в продуцентска компания, сключваме договор, снимам с актьори, за които аз знам с кой снимам. Съответно, всички минават съответните тестове здравословни, нали, които са необходими преди снимките. Това е абсолютно безкомпромисно. И няма някакво неяснота какво ще се случва. Докато при тези, нали, момичета, които работят тази професия, ако мога така да се израза, там нямаш право на избор. Там, доколкото на мене така ми е известно, защото нямам представа, нали, точно как стоят нещата, но така, доколкото знам, обаждат се там и там, в толкова часа отиваш там или конкретно човека и се обажда на нея, в толкова часа те искам там, ти отиваш, не знаеш какво те очаква. Кой ще е, колко ще са хора там, какво ще се случва. Да не говорим от здравословна гледна точка, което за мен е от изключително важно значение. И реално няма нищо общо едното с другото. Ти отиваш там и си буква безгласна. Какво ще се случва с теб? Ти отиваш там, защото ти дават тези пари, но за тези пари какво ще трябва да правиш? Никой не знае. Аз отивам в продуцентската компания, сключвам договор, както казах вече, ясно е каква ще бъде сцената, с кой актьор ще играя, какво точно трябва да правиме. Няма никакви неясноти. Абсолютно професионално. Добре, не получаваш ли предложения с конкретни суми от конкретни хора? Как ги отхвърляш? Предложения постоянно има такива. Просто игнорирам. Аз не имам обръща внимание на такива неща, защото това не е моето. А не се ли е случило? В България сме така държавата на мутрите все още, бих спокойно го казал, където тръпкат по масата, искам я и толкова. Ами,
поне при мен не се случи от това нещо. Няма кой да дойде да ми каже, искам те, идваш. Нека. А, ако има някой такъв, да заповяда. Цяла България ще го разбере. Защото аз съм човек, който особено чувствителна на такива неща, да те принуждават или каквото и да е да се случва без твое съгласие. Както се случи и 2019-та. Нали, с снимките, които абсолютно чисто искрено мога да кажа, че политически беше цялата работа направена. За една или друга изгода, без значение, но абсолютно политически. Аз излизам и казвам, да, това съм аз. Бях много съветвана да скрия, отричай, това не си ти, това са колажи или какви ли не глупости, тъпоти. Не съм такъв човек. И аз и съпруга ми, ние сме честни, откровени и искрени хора. Да, заставам, заявявам пред цяла България, това съм аз. И не се притеснявам от това нещо. Така че ако има някой такъв, който да дойде да ми тропне по масата, идваш с мене, тук давам ти или не ти давам, да заповяда. Няма такива. Говорим си за проституцията. Смяташ ли, че трябва да се легализира в България, тъй като всички знаем колко много пред пъти на пъти има проститутки, а реално тук много пари могат да влезнат в държавата. Това е бизнес, който не декларира никакви пари. Ами, въпросът е, значи, защо не се случва това нещо? Много по-надълбоко е, може би, този въпрос. Защо всъщност не се легализира това нещо, което е легално в други държави? Да, държави. Е, реално влиза в хазната пари. На държавата. Така и държавата ли, че съществува пече това нещо? Да, да. Ние сме го позволили, нали, то е незаконно, но сме го позволили. Абсолютно. Минеш на Лъвов мост, където и да отидеш, пълно е. Да, да. Обяви и в интернет. Вече, да, каквито и да. Ами, може би нямат интерес от това нещо да се случва по този начин. Легално. Може би печелят ме легално повече. Определени хора от това нещо. Преди малко ми спомена за тестовете, които си правите при филмите. На мен ми стана интересно наистина, че всички видеа са без презерватив. Това е болна тема по принцип на много хора, нали? Доста партньори сменяш. Всъщност не е безопасен секс. Не мога да кажа, че не е безопасен секс, защото, както ти казах, преди всяка сцена ти задължително трябва да представиш документ, че си си направил всички пълни изследвания необходими. Каквито абсолютно всички болести, които могат да се предават по полов път. Uh-huh. Така че. А защо всички порнофилми всъщност се снимат без предпазни средства? По този начин не казват ли на хората, може и така, нали, подтикват ги, вместо обратното да е? Не, не смятам, че това нещо да подтикват, нали, виж, можете да го правите без, нали, и е безопасно. По-скоро, защото, както в реалността, нали, всеки човек, чувството е съвсем различно. Съвсем по друг начин. И по принцип хората така предпочитат да бъде. Хората, това продуцентите е или актьорите? Не. Зрителите. Да. Вече след като, ако го правиш с, значи ти не си сигурен в човека, с който си. А щом не си сигурен, значи според мен не е окей за теб този човек. Добре, как се случва всъщност един филм да го снимаш? Просто отиваш, снимате цялото и приключва или има няколко дубъла? Разбира се, има много дубли. Много. Зависи от самия филм как протича, но започва нормален снимачен ден, започват се снимките. Нали, ако има нещо, продуцента не му е окей, иска нещо да се коригира, спираме, коментираме как трябва да се застане, какво точно трябва да се случи. Почиваме си, когато, нали, се измориш, защото все пак не всички пози са толкова удобни. Има доста неудобни пози. И се изисква почивка. Няма как да започнеш. Започваш да снимаш и снимаш до край. Добре, как един мъж спира, говорите си, той почва пак на ново, с какво му се поддържа желанието? Еми, те затова са порноактьори, не са хванати от улицата, защото не всеки може да го направи това нещо.
След почивка има си момичета, хора, които спомагат за това нещо. Всички си помагаме взаимно, за да се предразположи и мъжа, защото, както знаем, всички при тях е малко по-труден процес. Имало ли си засечки? Какви засечки? Да не му стане, например. Ами, случва се, при всички се случва. Почиваме, говориме си, да може да се отпусне, нали, спокойно, да не се притеснява от камерите, защото при някой го има и този елемент. Има го приемно. Започваме, нали, и до момента, в който знае, че камерите не снимат, няма проблем. В момента обаче, в който бием клапата и 2 минути и край. Случва се това нещо, но все пак с взаимни усилия от всички ни. Е, сега се замислям всъщност, че мъж актьор е много по-трудно от жена. Ами да, като задавам тези въпроси. Е по-трудно. Отколкото при жената. Не се бях замислял наистина колко време се снима, че ти винаги трябва да си готов. Трябва да си готов. Абсолютно. Си представям клапа и айде, трябва да ти стане. Да. И то не да си насаме, нали, с човека. Има оператор, има хора отстрани. Винаги има много хора. Не е лесна работа да знаете, ако ставате порно актьори. Не. Желаещи много, но реално много малко могат да стигнат до заснемането на филм. Издай някаква забавна случка по време на снимки. О, винаги така, като ме попитат. Има много забавни. Обаче, като ме попитат и ми е така трудно да сета. Последно нещо, какво беше? Последния път, като ходих да снимам с единия, може би, от гръцките актьори. Поне на мен ми беше много забавно и много смешно и доста време ни отне, докато започнем, защото актьорът е грък. Но с английския не е така толкова на ти. И му беше изключително трудно да каже 2 елементарни фрази на английски. И мута той език, мута той език. И аз само в момента, в който го погледна, нали, и ми става смешно и почва един смях. Аз не мога да го разкажа, разбира се, да го пресъздам така забавно, както беше в момента. Но беше изключително забавен момент, защото това ми е най-скорошен така случай, в който се сещам. И беше, ама, много смешно. Наложи се абсолютно всички, които са на терен, да излязат, защото просто беше изключително забавна ситуацията и всички се смееха. В момента, в който той започва да говори и той се изказва неправилно и всички започват, колкото и да се стараят да замълчат, започва един брутален смях. Това е една от забавните случаи. Да. Имало и други, разбира се, но така е това. Нека си поговорим за ревността. Ти ревнива ли си? С твоя съпруг разбрахме, че явно не е толкова. Грешите. Така ли? Всеки човек е ревнив. Това във всеки един човек е заложено. Според мен няма човек, който да не е ревнив. Зависи вече до каква степен му се дават поводи това нещо да излезе. Ти не е като да не даваш поводи. Ами не бих казала, защото на мен това ми е работата. Едно е това да ми е работата, а друго е вече в личен план аз да дам повод на съпруга ми да ме ревнува. Много по-различно е това нещо. Хората няма как да го разберат, защото, както казах, просто не ги приемат тези неща. Не могат да я приемат моята професия и нормално не е типична за нашите географски ширини. Но няма нищо общо. На мен това ми е работата. Аз отивам и работя там. Даже са ме питали, ти влюбвала ли се в някой актьор? Ами не. Няма как. Как ще се влюбва в някой актьор? Аз отивам, държиме се абсолютно чисто приятелски всички. Отношенията ни са супер, но всичко е до там. Ако секса пък много ти хареса? Какво значи да ми хареса много секс? Секс. Работа. Това там е работа. Каквото и да е, това ми е работата. Секса може да ми хареса, да има чувства, да в личен план. Добре, ти
мъжът ти, ако ти даде някакъв повод, някаква жена се появи, как реагираш? Не ми се е налагало, честно казано. Не ми е давал никога повод. Не си даваме такива поводи. Ние сме с много откровени отношения един към друг. И си коментираме някой, ако харесва, нали, видиме някоя красива жена или някой красив мъж, никой от нас не се притеснява да каже: ей, виж, тази жена, това е готина, колко е красива. Или аз, ако го видя, виж, то мъж, колко е готин. Коментираме си ги тези неща без проблем. Не е да се криеме тихо малко така с бялото на очите, нали, да поглеждаме към някой друг. А замисляла ли се да го включиш него в някой филм? Може би било интересно, вие сте двойка в живота. Да, говорили сме си за това нещо, но на този етап не сме стигнали до такова решение. Той, нали, не иска, да направим. Или? Не мога да кажа, че не иска. Просто, може би, не сме го усетили за момента, че това нещо трябва да го направим. Може един ден да се случи. Знае ли, че ми А така. Мислите ли да избягате от България, да живеете на друго място, на по-спокойно място? Ние няма от какво да бягаме. По този начин да сме го мислили да избягаме, не. Никога. Дори и когато се случи скандала с мене, дори в този момент пак са ме питали: мислите ли да избягате? Ми не. Ние няма от какво да бягаме. Ние се чувстваме, поне за момента, се чувстваме добре тук. Децата ни растат добре в малко населено място. Щастливи сме от това нещо. Разбира се, със своите плюсове и минуси. Но за момента се чувстваме добре. Говорили сме си много пъти. Някой ден може и да излезме в чужбина, но не да бягаме. Просто защото така сме решили и искаме да отидем да живеем някъде другаде. А ти замисли ли се, когато започна да снимаш порното, да го скриеш от България? Я те види някой, я не, я те познае. Не. Нито за миг не ми е минавало това нещо през ума, защото вече света е толкова дигитализиран, толкова е, всичко е в интернет. Колкото и да се опитваш да скриеш каквото иде, няма как да случи. Случи за седмица, две, месец, три, година, пет. Винаги ще излезе това нещо наяве. А и както казах, аз не съм от хората, които се крият. След като излязох пред цял България и заявих: да, тези снимки са мои и аз не се срамувам от тях. Срамна е постъпката, която са направили, и срамна е за това, за което са използвани тези снимки. Самите снимки не смятам, че са срамни, защото живеем в този толкова модерен свят и масово хората се снимат, как ли не. Много се повдига въпроса за порното и вредите, които нанася то върху човечеството, че по този начин някои хора се задоволяват само с него и избягват наистина сексуални контакти. Смяташ ли, че има такъв проблем всъщност и той се задълбочава? Не смятам, че проблема тръгва от самото порно. Казват, нали, това влияе, нали, и зле на децата и на това. Все пак това са филми за възрастни. Ти трябва да си възрастен, за да можеш да гледаш тези филми. Сама каза, вече толкова сме с компютри, с интернет, но информацията е достъпна. Именно, вече информацията е толкова достъпна, че не смятам, че, видиш ли, порното е в основата на всичко и оттам тръгва целият проблем. Всичко е толкова достъпно в интернет. Дори да не е порното и да няма достъп по-младите до това нещо, има много по... Може би си имат предвид, че се изкривява действителността. Сама ти каза, вие снимате по цял ден, всъщност имаме една представа от порното развита за сексуалния акт, която на практика няма нищо общо. Ами, изкривява се до толкова... Какво да ви кажа? Може би влияе по този начин на хора, които не са сигурни в себе си, имат някакви свои собствени проблеми и това нещо им влияе толкова силно, че да им нарушава действителността. Иначе ти, ако си нормален човек, имаш си своите, нали, контакти, полови и неполови, не смятам, че може да ти повлияе това по някакъв начин. Да, гледаш нещо красиво. Не всички
нали, до толкова красиви филми, актьори, нали, има всякакви. А смяташ, че контрола трябва да е малко по-голям за децата, а не просто да цъкнем, имам навършени 18 години, цъкам и може да влезне. Да. Определено, определено. Смятам, че трябва да има по-сериозен контрол и относно и възпитанието трябва да има по-сериозен контрол на родителите на това нещо, защото в днешно време масово е това нещо, а родителите за по-лесно просто дават телефона на детето, таблет там или каквото иде и го оставят, защото има мир и спокойствие и те си правят каквото иде, детето стои на страни и си мълчи и гледа си на телефона. Но какво гледа всъщност детето на телефона? Говорим всъщност за пълнолетие. Тези неща трябва да се случват на пълнолетните, но реално ученици започват много рано вече да водят полов живот. Примерно аз съм на 34 години. По мое време се започваше на 17, примерно вече беше нормално. Сега чувам за 12 годишни. Това нормално ли е вече? За мен абсолютно е ненормално това нещо. Не знам как да ти обясна. Представата... Децата израстват в много по-различно време. Защото аз съм малко по-голяма от теб. И смятам, че съм израснали във време, което е доста по-различно от това, което е в момента. И озряват днешните деца прекалено, прекалено рано. Във всеки един аспект. И определено намирам за нормално да почнеш да водиш полуживот. Толкова. Тук вина... Ти си дете. Кой има вина? Обществото, училището, обкръжението, родителите, на кого ще прехвърлим тази вина? Или просто наистина вече живеем в такива времена и трябва да приемаме, че децата се развиват доста по-рано от нас? Не може да кажем, нали, някой конкретен, той е виновен или онзи, или дадена институция. То е цялостно. Първо, това е неминуемо. Няма как да го спреме, че света се развива и децата ни започват доста по-рано да озряват всеки един аспект. Но определено много важна роля играе възпитанието на децата. Това да се говори с тях. Много да се говори с тях. В днешно време наблюденията ми са, че не се комуникира достатъчно с децата. Просто се оставят и ти смяташ, че детето ти е най-доброто, но всъщност не си достатъчно близък с него, за да разбереш същината и какво всъщност се случва с детето ти навън и че не е това, което виждаш ти вкъщи. Много заблудени родители има наистина. Много, много заблудени. Но, и много жалко е това нещо. Но пък тази тема за секса, примерно, е доста по стряскаща, има бариери между родител и дете. Според мен тук трябва да има дори един предмет в училище, да разговарят с психолог, за да може на време да им обясни. Едно дете не може да се отпусне пред родител да говори за тези неща. Не съм съгласна. Всичко зависи от отношенията между деца-родител. До каква степен ти ще му позволиш той да те чувства толкова близък, че да може да ти сподели всичко, каквото иде. Относно това дали да има предмет, смятам, че е хубаво и редно в днешно време, защото предвид ранното им израстване, но все пак не на прекалено ранен етап, защото все пак мозъците им не са достатъчно озряли, за да могат да осмислят, да осъзнаят това, което им се преподава. Все пак трябва да стигнат една възраст, поне да влязат в тинейджерска възраст, за да могат да асимилират правилно нещата. Ами да, нещо по-големи, вече да има мисъл правилна относно това, да не го приемат като някаква шега, нали... да почнат да се смеят, нали, като им кажеш секс и да се срамуват от това нещо. Аз не мисля, че вече се смеят на думата секс такива възрасти. Това беше по мое време, примерно. Ние така като
6-7 клас чувахме секс, нали, го приемахме за нещо, ало, това е нещо, нали, нецензурно, ало, тук ние чуваме такава забранена дума. Докато сега, като се возя, примерно, в автобуса, видимо децата са не повече от 6 клас и си говорят как ще ходят на среща с някое си момиче и как се надявало тя да му пуснела. Не, ужас. Ужас. И аз, нали, ето така с отворена уста само стоя, слушам и не мога да повярвам на ушите си, на очите си, какво се случва, в каква действителност живеем ние. Аз го казах от гледна точка на това като предмет, нали, защото когато ти го преподава преподавател това нещо и ти говори на тази тема... Призвиква ти... интерес ли? То не, че, нали, правиш се на скромен, на срамежлив, нали, че това нещо не е нормално. Поне аз така смятам, но това, което казваш ти, вече може би... Случва ми се вече за енти път, не е еднократно. Да. Видимо бяха малки, 7-8 клас макс. И говориха за такива неща, но брутални, не просто, че си има гадже, с което имат да, полов вече за много по-сериозни живот. А те... Леле, аз съм шокиран. Даже едното момче тогава каза, ми я пите дали аз мога да се включа. А, леле. Не мога. Просто... И тогава да, се запитах аз това, за което си говорихме. Те, родителите, дали са наясно с това нещо или имат една изкривена представа за децата им, че те са добрите, примерните? Mm-hmm. Те точно секс не правят, наркотици не употребяват, алкохол не пият? Да. Еми, точно е там, според мен, е проблема. Че с тези деца... Родителите забързани от ежедневието, от работа, погълнати от проблеми, битовизми, не обръщат достатъчно внимание на децата си по този доста сериозен въпрос, бих казала. И не се говори достатъчно за това нещо, за да може да се обясни, че това неминуемо ще дойде в техния живот, ще дойде този момент те да водят полу живот. Но всичко си идва с времето. За всичко има време. Не трябва да се прибързва и да, нали, за да си модерен, да си актуален, да си в крак с модата, да не ти се подиграват другите. Ето това е, да не ти се подиграват болестта на днешното време. Да. Всичко правим, за да не ни се подиграват. Ще шмъркаме, ще пушим трева, ще пием алкохол. Тук идва момента на родителите, в който те трябва да комуникират достатъчно много с децата си, за да им се обяснят разбираем за техен език, че тези неща, кое трябва да се прави, кое не трябва, кое ще му дойде трябва, времето, да. И така. Ти как се справяш като майка? Какви разговори водиш с децата си? Сигурна ли си, че ги познаваш или ти си от тези в облаците? Надявам се, че ги познавам. Разбира се, ние говориме много с тях. Постоянно си комуникираме. Смятам, че им позволяваме, допуснали сме ги да ни почувстват достатъчно близки, че да могат да си споделят с нас каквото иде. И на този етап няма, нали, още толкова сериозни неща. Надявам се да забавиме този момент. Това също помага при нас, че сме в малко населено място и, както знаеш, там нещата се случват малко по-бавно. Там всичко, каквото и да стане, веднага се е разчуло. Да. И растат доста по-детски. Нормално растат. Нормално. Не израстват както тук в София. Затова се радвам, че израстват там. Какво бъдеще кроиш за тях? Къде искаш да ги видиш? Това какво искам аз да видя и това те какви искат да бъдат, въпреки че е рано, нали, да могат те да преценят това нещо, са коренно различни неща. Разбира се, аз искам да ги видя като добри хора на първо място. Успели в това, което искат. За момента те тренират футбол и за тях футбол е света, всичко е за тях футбол. И искат да станат, разбира се, големи футболисти. За един родител няма по-голяма гордост от това те да станат успешни в... Това, което искат. Това, което искат, да. Имат дарбата и им се отдава. И да успеят. Дай Боже да се случи.
Надявам се и те да продължат да го искат, защото ние даваме неимоверно много и полагаме неистови усилия, за да им даваме тази възможност да се развиват и да продължат да го искат. Смяташ ли пък, че това ще им повлияе зле на училище? Знам, че футболистите не блестят с особени знания. Интелект. Интелект, да. Искам да го кажа. Но... Да, смяташ ли, че по този начин ще станат едни прости тъпи футболисти? Това е схващането на обществото. Това е сега, че някои такива, нали, единици хора, които се дават за такъв пример, не значи, че всички са такива. Не може да слагаме всички под един знаменател. Така е. Сега всеки си има различни интелектуални заложби, така да го кажем. Важното е да са добри хора. Истински. И вече нямаш амбиции да ги видиш адвокати, някакви по-сериозни професии. Това, в принцип, е мечтата на всяка майка. Да види детето си в костюм, да има хубава професия. Това е нейната мечта, нейната амбиция. А не амбицията и мечтата на детето. За мен, както казах, не е важно моята мечта каква е и как искам да ги видя. Важно е те да са щастливи и да се чувстват добре от това, което правят. Това е най-важното. Човек да прави това, което му харесва и да го иска. Това е много важно, което казваш. Дано повече майки се замислят и не стоят на детето си с палката, тук ти ще учиш биология, защото ще станеш лекар или история, адвокат. Нека оставим децата сами да... Да. Разбира се, ние сме родители и трябва да ги насочваме в правилната посока. Но определено не ги разбирам такива родители. Не харесвам този. Аз имам познато семейство, в което детето имаше определено певчески заложби. Много хубаво пееше. Те направиха всичко възможно да убият това нещо. Ужас. А това е талант. Абсолютно. Ти убиваш един талант. Безспорно. Но така. Не, те не искаха да се занимава с музика. Имаха точно такива амбиции. Да, трябва защото да видиш ли, музикант къща не храни. Да, ама това дете... Днешно време е точно обратното. Да. Днешно време друго показва. И какво? Ти ще си щастлив от това нещо. Да. А детето ти? Все пак той е човек, той е личност. Ти, за мен това е някаква болна амбиция от страна на родителя, примерно той не е успял, видиш ли, в дадена област, дадена професия и болната му амбиция, детето му да стане такова. Ама дали детето ти иска да бъде това? Дали детето ти ще бъде щастливо? Особено когато става въпрос за някакъв талант, който той е дар от Бога, нали, талант. Не всеки може да пее. Това не е да учиш да се научиш музикално, защото аз не отивам в музикалното да се науча да пея, нали? Това е. Дарба ти е дал Господ и ти го потискаш. Не го разбирам. Както е при нас в случая, мога да кажа, че имат някаква дарба децата, нали, да не звучи нескромно. Имат таланта, отдава им се това нещо и ние ги подкрепяме съответно. За големия ми син, той откакто може да говори, за него всичко е футбол. Той единствените дни, в които е ходил с усмивка на детска градина без дърве, е било в двата дни, в които той е идвал футбол. И е носил анкуц само тогава. В другите дни той анкуц не искаше да обуе, защото не обича да носи. Обича да носи дънки. Но футболът просто извира от него и му носи удоволствие. И аз да убия това нещо, защото примерно аз съм искала да стана адвокатка и не съм станала. Еми, не съм такъв човек. И съпруга ми също и не го разбираме. А той как се запали по футбола? У вас гледате футболни мачове или... Баща им е бил футболист. Да, на младини и мъжа ми е бил футболист. И просто си го имат вътрешно заложено. И двамата. И в двамата смея да твърда, че има тази заложба. Имат ли си кумири? Било български, световни? Ами, то български вече са легендите, които са от едно време останали, за огромно съжаление. Световните, както са на всички деца. Роналдо, Меси... И другите там аз не всички ги знам. Гледам мачове, неща. Не мога да кажа, че не обичам футбол. Обичам го, харесвам го, гледам. А те са палянковци ли? Са гледат ли футбол? О, да, и снощи гледахме Реал Мадрид с Атлетико Мадрид.
то беше драма в къщи, страшна. Единия за Реал Мадрид, баща ми за Атлетико Мадрид, става драми, почват, закачат се. Забава. Гледам, това ли правите през свободното време? Ами, гледаме, да. Гледаме футбол, но... Как се разнообразявате, така, когато имате време? За нас разнообразието е просто да си останем вкъщи. Ние умираме да си бъдем вкъщи всички заедно. Ама това е разнообразие за вас, големите, за децата, според мен не е. За децата е просто да имат възможността да останат и да отидат в парка да си играят с приятели. Приятелите. Това е за тях даже, особено като се оправи, вече стане по-топло времето. Мамо, може ли днеска да не ходим на тренировка? Защото просто им се иска да си поиграят и те като всички останали деца спокойно. Защото почти цялото им време е запълнено с тренировки, контроли, там първенства и тем подобни неща. И за тях това е разнообразие. Разбира се, когато имаме физическата възможност, достатъчно дни да отидем някъде, да отскочим и нещо за почивка, за тях е винаги добре дошло. Къде ходите на почивка? Тук в България обикновено, защото нямаме много-много време. Не ни остава, за да може да отделим някъде по-надалеч да отидеме. Не сте от звездите, които обичат да ходят по екзотичните дестинации? Модерния Дубай? Ние не сме звезди. Не се приемаме за такива. Ние сме нормални хора. Но все пак не искате ли да отидете на една екзотична ваканция? Било без децата? Ей, хубаво би било без децата, но, както казах, ние винаги сме заедно. И навсякъде ходиме заедно. Да, дори плануваме сега за рождения ден на малкия, защото е по-топло времето май месец. За неговия и за моя рожден ден. Де да направим така една малко по-различна почивка за тях. По-далечна. Да, но нека стане. Добре. Да се случи. Кажи ми сега, би ли се захванала пак с политиката след всичко негативно, което се случи преди няколко години? Смяташ ли, че хората биха те погледнали сега, въпреки порното, въпреки предразсъдъците, но с това, че си откровенна и говориш за това нещо и може би те опознават като човек, биха погледнали с друго око на теб? Ми, сигурно ще има такива хора. Не мога да кажа, че няма да се занимавам или категорично да кажа, да, ще влеза в политиката. Никога не знаеш утре какво ще случи, както нали, станах и порно актриса. Не съм го мислила да стана, но така се стекоха обстоятелствата. Така че може би един ден може и да се занимавам. Не знам доколко политиката ще ме допусне, предвид това, че съм прекалено честна и истинска. Защото там, както знаем, не напразно е казано, политиката е мръсна работа. И тази голяма мръсна общност, доколко ще допуснат истински откровен човек. Няма място за такива хора. Да, винаги трябва да си вързан с някой, някъде нещо, да си хванат за примка, да... Много пъти дори с ним и сега са се опитвали да, така, да ме държат под някакъв контрол, видиш ли, с нещо такова, един вид да ме изнудят. Няма как да се случи това нещо. Добре, замислиш ли се с какво ще се занимаваш? Представяш ли си до края на живота си да снимаш порнофилми или си го мислиш просто това е временно, да спечеля пари, да натрупам слава, примерно, и след това спирам, ще се занимавам, ще си отворя бизнес, ще стана адвокат. Ще станеш адвокат, да. След като съм започнала да работя тази работа, аз съм я приела абсолютно сериозно. И моите продуценти от Sugar Babes знаят абсолютно, че след като съм отишла да работя там, аз отивам да работя. Аз не съм отишла просто е така, видиш ли, да си запълна времето, защото има и такива, които просто отиват за да спечелят пари, нали, и им е помежду другото това нещо. Аз тази професия съм я взела абсолютно несериозно. За мен това е моята работа. Ще работя докато имам тази възможност да работя, пък вече напред във времето те да знае човек какво ще се случи. Представяш се като баба, примерно, да снимаш порнофилм. На 65 години, примерно. Нека да съм жива и здрава да ги доживея. Първото. Най-важно.
Разкажи ми сега за... Има една платформа ли, сайт ли, не знам. Хич, не разбирам, от OnlyFans. Да. За мен това е много популярно, чувам го от всякъде, има OnlyFansърки, но за мен нищо не означава това нещо. Какво представлява тази платформа ли? Какво е? Да. То е сайт, платформа, която... Платен. Платена или не, всеки преценява сам за себе си. За мен това е нещо допълнително. Аз, разбира се, имам OnlyFans. И вече за един порно актьор специално, като допълнение OnlyFans е абсолютно нормално и резонно да го имаш. Платформа, в която хората имат възможността да си комуникират лично с теб, което в днешно време... Посредством чат ли става въпрос? Да, посредством чат да си комуникират с теб. И хората го търсят това нещо и търсят вече по... по-нормални, по-реални и снимки, и видеа, и по-истински. Това е по-различното от порнофилмите, защото там всичко е със сценарий, докато тук вече всичко е фри. Но т.е. аз влизам в OnlyFans, намирам те теб и почваме да си пишем. Прати ми снимка, това представлява. Да, харесва ми това. Вече аз преценявам, поне за себе си говоря. Всеки има различни фетиши, различни неща харесват. Ще ми изпратиш ли това, ще ми изпратиш ли това. И колко струва една такава комуникация? За колко време? Има си абонамент, месечен абонамент. Всеки си преценява дали да е с месечен абонамент, дали да е без абонамент. Вече съдържанието само да се заплаща. Изпращаш видео, преценяваш си вече каква стойност му определиш. Всичко е много относително. Свободен пазар е там. Смяташ ли, че това е бъдещето на въобще на света? Неминуемо е част от него. Неминуемо. Просто това е. Както казахме, света се развива във всеки един аспект. И това нещо е част от него. А правилно ли е да издигаме в култ звезди, които се занимават само с това? Хайде, ти снимаш и порно, ти си порно актриса. Това е между другото. Но има много момичета, които чета статии за тях. Тя е била от OnlyFans, заливат ни в публичното пространство с някакви имена от OnlyFans. Не знам, не го разбирам и аз това нещо. Както знаем, в България, колкото е по-скандално, толкова повече се продава. И за това нещо, според мен, повече се котира и се говори за тези неща. Как реагират родителите, смяташ, на такива момичета, които предлагат такива услуги? Как реагираха твоите родители на това нещо? Моите родители са починали. Така ли, извинявам се. Да. А как смяташ, че реагират сега на млади момичета, които тръгват? Ти като техните родител. Техните родители ли? Как реагират или да. По принцип? По принцип. Как биха реагирали? Ти как би реагирал, ако имаш момиче и погледнеш в такъв сайт, в който се снима? Първото, което е, трябва да е дорасла достатъчно за това нещо, за да може да бъде там. И мога да кажа, защото нямам момиче и ми е трудно да преценя, но смятам, че доста ще сме поговорили на тази тема, за да прецени правилно. Редно ли е, нередно ли е и до каква степен иска да го прави това нещо. Защото това е нещо, което остава, както казах, за цял живот. Няма скривено това нещо. А би ли приела оправдание, защото имаше една OnlyFansърка, не си спомням името й, в което каза, вие може да ме съдите, да ме сочите с пръст, обаче аз изкарвам, беше назвала една много сериозна сума, която примерно повечето хора изкарват поне за 5 години. След като се чувства добре от това нещо, преценила е, че за нея е окей това, аз не мога да съда никого. Именно защото не обичам както мен ме съдят,
затова и не съдя хората. Преценила е за себе си, че така се чувства окей, може да го прави това нещо, не и вреди по някакъв начин, чувства се добре. Ами, все пак, нали, живеем в свободен свят, всеки да прави каквото иска. Въпросът е да не пречиме на останалите. Имаш така доста позитивно мислене за нещата, но все пак отчиташ ли някоя своя грешка в живота си, която съжаляваш, че се е случило, че си направила, казала нещо? Да съжалявам за някоя мама. Не мога да кажа, че съжалявам за нещо. След като се е случило, значи така е трябвало да стане. Дали съжалявам или не съжалявам, то като е минало вече... Като уроци ли ги взимаш? Полуки? По-скоро да. Нещо, ако не е било окей, като урок. От какво се страхуваш? Какво се страхувам? От живота? За здравето ми. Това е най-важното. Здравето наистина. Това ме е страх. От нищо друго. Само да са здрави семейството ми. Не се озяваш се и мен, ма не се озяваш. Да, това ми е много голям проблем на мен. Прекалено съм чувствителна на някои теми. Има ли нещо конкретно, което те притеснява в тази тема, която говорим? Да, така, ами, или не просто... мога да кажа да ме притеснява, но просто искам да сме здрави. Това е. Дай Боже, ей, на всичко това да е. Да. Супер глупаво, нали? Говорим на такива теми и в един момент видиш ли тая пак какво ми реве. Както много. Но такъв човек съм аз, човек. Чувствителен. Това съм аз. Както казах, нали, ти си порно актриса, би трябвало да си по, нали... Кой го казва по-различна. Това? Еми, така е общо прието, нали, за хората, нали, като ма си... Те порно такава... актрисите също са хора, те не са роботи и кукли. Абсолютно. И аз това казвам. И те са нормални хора, и те имат семейство, и те имат деца. Те са като всички останали хора. Просто с много по- нестандартна, различна професия, която много малко хора биха могли да работят. Много малко хора биха си признали, че го работят, по-скоро бих добавила аз. О, да, да. Може би да. Добра е корекцията, защото... Много хора го правят, но не се и снимат. Да. Но го правят. Така с един, е. Втори, трети, четвърти, нали? Това... О, по-безгрешни това е. Ли ги прави? Ами не смятам. Не смятам, че са по-безгрешни. Ти по няма него безгрешни правиш, хора. Ти по него правиш за пари, нали? Да си кажем... Да, това ми е работата. Да, да си кажем истината. Да. Докато други хора го правят къде за пари, нали? Но с кришум, къде без пари. Да, което... за удоволствие просто да. Така. Или нещо. По-малко ли е? Причина. Еми, според мен не, напротив. За мен това е доста по... грозно. Айде, просто така да го кажем. Грозно, защото те пред обществото се представят за едни хора морални, добри, принципни хора, а пък видиш ли в действителност другото им аз е коренно различно от това, което съм. И много и семейства са по този начин. Нали? Във връзка с коледните празници имаше много такива във Фейсбук и навсякъде по социални мрежи пуснати. Дойде време за фалшиво щастливите семейства ли нещо, да. Какво беше за коледните фотосесии, защото се представят за едни, но всъщност какво е? Това е Инстаграм реалността. Да, да. А действителността няма нищо общо. Добре, това за... е жалкото за тези хора. За финал питам всичките ми гости едно и също. Кажи ми, какъв човек си ти? Какво не знаят хората за теб? Истинската Диана, извън медиите, извън филмите за възрастни, извън клюките. Ами, аз показах едното, може би, което хубаво или лошо, не мога да кажа, че съм изключително чувствителен човек. Смятам и добър. Нормален човек съм. Просто нормален. И извън медиите, извън това, което всичкото се говори и пише, аз съм един истински нормален човек с чувства, с семейство. Нормално. Само един истински човек наистина може така да му се насълзат очите за семейството, за здравето. Това са показателни неща. Ами...
То е абсолютно несъзнателно. То, просто отвътре си ми. Не го правя за някаква позорщина. Не понасям позорщина. Благодаря ти за това гостуване. Беше ми много приятно. И аз ти благодаря. Надявам се, вие сте разбрали коя е Диана Габровска. Да се слушвате повече в думите и без да съдите излишно. Ако ви е харесал нашия разговор, може да го споделите, да го коментирате, да го харесате и съвсем скоро очаквайте още много интересни гости. Благодаря ти.